точка, извинете, 10, доклад с входящ номер 5195 относно изготвяне на отчетен доклад за управление на Центъра за градска мобилност, деталните финансови резултати на дружеството за периода 2010-2019 и предприетите мерки за подобряване управление на дружеството във връзка с констатациите на одитен доклад. Имаме нов проект за решение, който е представен, прият по-скоро на Комисията по транспорт вчера, а именно да се възложи, да се отправи искане до Народното събрание за извършване на този одит, не от Общинския съвет, който няма как сам да аудитира, т.е. да разглежда отчета, а да се сезира Народното събрание с искане да бъде възложен одит на ЦГМ от Сметната палата, която е компетентният орган, за периода, който не е бил вече обект на одит, а именно от 1 юли 2016 година до 30 юни 2020 година. Това е предложението на водещата комисия. Аз вчера участвам в заседанието и се включих да направя такова. Има ли изказвания, становища? Ако ми позволите като вносител да коментирам. Разбира се, господин Бонев, заповядайте. Благодаря ви. Уважаеми колеги, случилото се вчера на транспортна комисия, така е наистина една кулминация на безобразно отношение към опозицията. Господин Георгиев, вие сте един добър юрист, безспорно. Отделно със сигурност интелигентен и образован, съответно би трябвало да правите съществената разлика между това Столичният общински съвет като принципал на Центъра за градска мобилност да поиска отчетен доклад от директора на Центъра за градска мобилност, в който да бъде предоставена финансова и оперативна информация, касаеща дейността на дружеството, в това число, но не само, общ размер на приходите от синя зона, от зелена зона, броя на паркоместа в съответните зони, броя на паркоместа в различните режими, като служебен абонамент или по член 115 от наредбата за организация на движението, броя на съставените броя на съставените административни нарушения от контролери по редовността на пътниците в градския транспорт и така нататък, и извършването на одит от страна на Сметната палата. Първо, с вчерашното решение, в което вие на практика всичките пет точки в проекта за решение на моя доклад ги премахнахте и сложихте единствено вашата точка, която е едно просто искане да се до Народното събрание да се извърши одит, вие по същество променихте смисъла на този доклад. И понеже и вие, господин Контрера, като председател на Комисията по транспорт, колко е важно докладите да бъдат юридически издържани, допуснахте да бъде гласуван и процедиран доклад, в който мотивите не съответстват на проекта за решение. Тъй като вие изцяло премахнахте проекта на решение на моя доклад. Това освен крайно непрофесионално е и крайно неколегиално. Ако толкова искате да изпратите искане до Сметната палата за извършване на одит, можете спокойно да го направите по моето предложение, което беше да се допълни с точка 6 в проекта за решение, или отделно да си внесете доклад, в който да искате това нещо да се гласува. Както аз ви информирах, аз още преди месец съм изпратил писмо до председателя на Сметната палата, тъй като добре знаете, че Народното събрание гласува програмата за одити на Сметната палата, но винаги има възможност, мисля, че бяха до 3 одита извън тази програма също да бъдат правени. Наистина не разбирам, т.е. за мен е повече от ясно всъщност, напротив, много добре разбирам, че целта на вашето поведение вчера, което между другото кулминира с изпратено пресъобщение до медиите, буквално секунди след като точката беше готова, т.е. една добре подготвена пиеса, която вие вчера разиграхте. Целта на тази пиеса беше темата за одит и за доклад отчетен на Центъра за градска мобилност да се прехвърли топката в Народното събрание, което я го има, я го няма в следващите месеци и там да, как се казва, да си
отпочине вовеки веков и да не се предприеме абсолютно нищо, тъй като Народното събрание по никакъв случай не, по никакъв начин не е длъжно да и да говори, че и да реагира, но същевременно с прессъобщението, което ви изпратихте, се опитахте да си направите някакъв изключително пошъл пиар, че ГЕРБ и ВМРО, понеже много държат на прозрачността, затова предлагали да бъде извършен одит на Центъра за градска мобилност. И за да е още по-цинична и още по-смешна цялата тази ситуация, на вчерашното заседание, само две точки след като вие изцяло променихте моят проект за решение, гледахме друга точка, доклада на господин Лалов и съветници от Демократична България, касащи изменението на наредбата за превоз на пътници, в което господин Контрера се обърна към господин Дилчев и каза колко би било хубаво, преди да гледаме и да гласуваме подобен тип документи, да имаме информация за броя продадени карти, за приходите и така нататък. Тоест, конкретни данни, които аз съм поискал и съм разписал в предложението, аз представих. Наистина, господин Георгиев, не знам защо си мислите, че вашите номера ще минават. Наистина не помня. Първо да спазвате все пак някакво благоприличие. А не благоприличието, вие не го спазвате, господин Георгиев. Това крайно непрофесионално. Не. Не си позволявайте да правите оценки как се държа, защото вие имахте крайно непрофесионално и неколегиално поведение с факта, че изцяло бламирахте проекта за решение. Чухме вашето становище. Моля ви. Това, което предложихме вчера, е следното. Аз разбирам стремежа на някои от нас да се занимават предимно със собствения си пиар. Не мисля, че от тази тема може да излезе нещо толкова плодотворно, да който от нас да генерира положителен образ. Тук имаме следния принципен въпрос, уважаеми колеги, членове на комисията. А именно, да се извърши ли проверка, необходима ли е информация и ако да, от кого? Вариант първи. Предложението на колегата Бонев. Видяхме с какво съдържание, а именно на Общинския съвет да се предостави информация. Същия този Общински съвет, който приема на балансови комисии, обсъжда отчети за дейността на дружеството. Същия този Общински съвет, който всъщност гласува икономическата рамка в транспорта. Същия този Общински съвет, който приема годишните финансови отчети, които са публично достъпни. Аз разбирам желанието за изява, не разбирам само тази нездрава ревност към предложението да предложим компетентния държавен орган, Сметната палата, да направи тази проверка. И тя няма да е само въз основа на предложените от вас няколко направления, а цялостна проверка за дейността. В този смисъл е предложението и съм изненадан, честно казано и разочарован от толкова ревностната реакция от ваша страна. Заповядайте за реплика, след което думата на Стефан Марков, след което предлагам това ток-шоу, което позволих предвид обстоятелството, че не искам никого да ограничавам, да преминем в режим на гласуване. Заповядайте. Благодаря ви, господин. Въобще вариантите, които се касаят в този доклад. Отново ви очевидно не правите разлика между отчетен доклад от дружество, на което Столичният общински съвет е принципал, т.е. искане на информация от директора Димитър Дилчев за дейността на това дружество за последните 10 години и доклад одитен на Сметна палата. Данните, които аз съм поискал, ги няма налични на балансовите комисии, няма ги в годишен финансов отчет, които са като годишните финансови отчети са публични и това много лесно може да бъде проверено. Така че не подменяйте и не си позволявайте да подменяте тезите в моя доклад и исканията в моя доклад. Те са пределно ясни и те касаят, както казах и в началото, финансова и оперативна информация за дейността на дружеството, структурирана на едно място за последните 10 години по много брой параметри и критерии. Това е информация, която е необходима на Столичният общински съвет, смятам и даже го твърдя, за да може Столичният общински съвет да види по какъв начин действат политиките, които са прилагани в Центъра за градска мобилност през последните 10 години, каква е динамиката на тези промени и дали, в крайна сметка, Центъра за градска мобилност изпълнява така бих казал, високите очаквания, които има към това дружество за предоставяне на качествена услуга. Само искам да дам един пример, че именно благодарение на моето настояване
по време на работните срещи за промяна на наредбата за организация на движението с Центъра за градска мобилност, стана ясно, че Центъра за градска мобилност в продължение на години е оперирал дейностите по санкция чрез репатрация с паяк и поставяне на скоба, генерирайки финансова загуба, т.е. невъзможност да покрие дори разходите, направени за изпълнението на тази санкционна дейност. Та по мое настояване, те извършиха анализ, който показа, че двойно са понижени, т.е. двойно са занижени това, което се заплаща като глоба и това, което реално струва да се, да се извърши санкционната дейност. Което е ясен знак, че има достатъчно много други подобни елементи, в които има обективно съмнение, че не се управляват ефективно средствата. Тази връзка отново помоля, не манипулирайте, правете разлика между отчетен доклад на Центъра за градска мобилност към своя принципал и искане към Сметна палата и Народно събрание за извършване на външен одит на дейността. Нещо, което никой не може да ни гарантира, че изтече времето, моля ви, наистина за малко по-зряло отношение. Господин Марков, имате думата. Сега е момента да се вклините. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Ще съм много кратък. Между другото, господин Бонев трябва да сподели какъв мой микрофон е много по-силен от вашия. Просто не може да бъде надговорен, когато това се налага. Сега, по доклада и по това, което господин Бонев споделя, държа да отбележа, той може би по-късно се включи, но в точка 5 ние приехме годишните финансови отчети и така нататък. Имаше балансови комисии в предходните седмици, където колегите, които се включиха, имаха възможност да зададат въпроси, имаше достатъчно подробна информация. Аз не знам вчера какво е станало на транспортна комисия, но ми се струва разумно, когато се иска одит, това да го извърши външна структура. Така че аз ще подкрепя това, което предлага водещата комисия и предлагам да вървим към гласуване, тъй като имаме още доста точки. Благодаря. Реплика, господин Бонев, моля ви само в рамките на уговореното в правилника. Разбира се, господин Георгиев. Господин Марков, не е до микрофон. Фактите винаги заглушават глупостите. Иначе, и вие очевидно, за мое огромно съжаление, не правите разлика между отчет и одит. Отчета се изготвя от дружеството ЦГМ и аз това искам с този доклад. Одита се възлага на Сметна палата от Народно събрание и е външен одит. Правете разлика, не манипулирайте, т.е. защото ми е пределно ясно, че това се прави напълно умишлено. Не си позволявайте да манипулирате смисъла и целта на проекта за решение. Този проект за решение изисква отчетен доклад от директора на ЦГМ. Господин Георгиев, аз може да не казвам нищо, но когато няколко пъти се повтарят едни и същи неистини, няма как да остана безразличен, защото очевидно съветниците, които се похвалиха преди на миналата точка, че много внимателно четат всички доклади, очевидно не ги четат, щом продължават да допускат напълно умишлено. Разбира се, една и съща грешка и да не правят разлика между отчет и одит. Благодаря. Господин Бонев, мисля, че много важна същностна характеристика на демокрацията е да приемаме различно от нашето собствено мнение. Това, впрочем, помага срещу голо замайване. Не става въпрос за демокрация, господин Георгиев, аз български реплик, какво значи и какво значи отчет. Предложението на водещата комисия, господин Бонев, предлагам предложение на гласуване, предложението на водещата комисия. Уважаеми колеги, да, думата иска колегата Лов, заповядайте. Ще бъде съвсем кратък, но се налага да подкрепи господин Бонев в опита му да изясни точно какво е внесъл и каква наистина подмяна се извършва. Да, господин Георгиев, демокрацията е да се приема чуждото мнение, но демокрацията не е да се подменят фактите и да се стъпва върху чуждия труд, да бъде омалуважаван и да бъде изхвърлен в коша, като бъде представен публично, че господин Бонев се бил объркал нещо, а пък ето, виждате ли, ГЕРБ желаят това, което иначе години наред не правили,
да изяснат какво е финансовото състояние на ЦГМ. Така че повтарянето от негова страна, и аз се налага да и моя глас да се чуе в тази посока, е съвсем различно. Принципалът Столичен общински съвет като собственик има право да изисква винаги и всякаква информация, и дали тя ще бъде предоставена вече надлежно, дали ще бъде пълна, ще преценим ние, когато господин Дилчев, пратен там до по заместване до конкурс, да видим дали ще свърши в крайна сметка работата и въобще имат ли компетентност за това нещо. Аз съм убеден, че ЦГМ не може да предостави исканата от Бонев информация, защото там е черна дупка, не разполагат нито систематично с систематизирана информация, не искат да разполагат с такава, тъй като липсата на информация води до възможност да се прави какво ли не. Така че да, подкрепям доклада на Бонев съобразно неговото предложение. Няма никаква пречка да искаме Сметната палата да извърши допълнителен одит. Едно е отчет, друго е одит. Присъединявам се към аргументите му. Благодаря. Любомир Георгиев, имате думата. Благодаря, и аз да се присъединя и да кажа, че независимо от това дали ще се подкрепи доклада на водещата комисия, т.е. за одит или за каквото там е станало дума в другата комисия, която аз признавам си не знам, то няма да отмени това, което е предложението на колегата Бонев, и призовавам независимо от това да подложим на гласуване и неговото предложение с неговото предложение за решение. Става просто отчет, който искаме от като принципа да бъде представен. Така че мисля, че трябва да бъде подложено в случая на гласуване, така или иначе. Независимо от това какво се е случило в другата комисия. Благодаря ви, колеги. В такъв случай подлагам на гласуване първи проект на решение, който е, че Комисията по финанси се присъединява към новия проект на решение, съгласно становището на водещата комисия по транспорт. Моля тези от вас, които са против това решение, на комисията да го заявят. Ти в председател. Участие в гласуването. Моля за протокол да бъде отбелязано. Благодаря ви, господин Петров. По същото съображение, както по предходната точка за финансовите отчети. Против гласуваха колегите Лалов и Георгиев. Има ли въздържали се по това предложение? Въздържал се Таков. И Михаил Ставрев също. Петко Димитров също гласува въздържал се. Благодаря ви. В такъв случай имаме двама колеги против, трима колеги въздържали се. Моля тези от вас, които са за, да гласуват. Колегата Християн Петров не гласува. Господин Георгиев, за това предложение. Нали становището подкрепяме на водещо? На транспорт. Да, господин Марков, това подлагаме на гласуване в момента. За. За, Зарков. Екатерина Йорданова, за. Абрашев, за. Благодаря ви, до тук за сме гласували. Зарков Иванов, за, господин председател. Благодаря ви. До тук за сме гласували колегата, моля ако пропусна някой да го отбележи, Екатерина Йорданова, Зафир Зарков, Стефан Марков, Радослав Абрашев, Борислав Иванов и моя милост. Тоест, за извършването на одита ли е господин Георгиев, че вече? Моля, да. За одит от Сметната палата, изменение проект на решение господин Таков, така както е изменен от водещата комисия по транспорт. Е, нали се въздържахме вече поне? Ами аз довършвам гласуването, не знам защо вземате думата по-скоро. Така, уважаеми колеги, имаме 2 гласа против, 3 гласа въздържали се и 6 гласа за, с което
Предложението се приема.